Здравейте на всички, аз съм Ембът и продължаваме и по-скоро се завръщаме към момента в Warhammer 40K Inquisitor Martyr. Нещо, което не съм забелязал, защото съм кьор и ще ви го покажа много набързо. Креатваме герой. Например, както ни беше Crusader на нас, който играем. Имате експертиза, Assault Crusader, Tactical Crusader и Heavy Gunner Crusader. Същото и с асасините, сайкарите, те са различни. И най-забавното е, и може би заради това толкова хора оценяват тази игра, всеки един герой не започва от началната точка там на кораба. Всеки един герой има различно място. Аз в момента играхме с Crusader, аз си правя тек адепт, защото ми харесва тези съмъни, дето ги има. Започва на съвсем различна планета. Има няколко квеста, които търсят една щуротия, после разбира за този кораб. Идва на кораба, взима една щуротия от този кораб. И имаме избори, които също изглеждат, че водят как стоят нещата при нас. Така, зарязваме тек адепт, с който си играя аз. Ние сме с патката Assault Crusader. Цъкаме на плей и да видим какво ще направим. Направим една, две, три мисийки. Много ми харесва как историята се преплита, например с тек адепта. След като разбирам от губернатора, там губернатор, мисля, шефа на една планета, един робот за този кораб, ние идваме тук, докато сме на кораба, прихващаме някои от съобщенията, които текущия ни герой води. И супер забавно, Глория имаме. Още не съм намерил как се продават итемите. Още не съм. Системите после. Надявам се да успеем тук с една-две мисии да видим системите. Още не мога да си избирам трудността на мисиите, изглежда. Системите изглеждат невероятно. Планетите всичко много готино направено, аз не мога повярвам. И ако историята на абсолютно всички се преплита по начина, по който се преплитат текста. This is just the calm before the storm. Take advantage of the respite before the wretches return. At least I can send you some reinforcements. The hostiles are keeping some of my scouts caged up in the desecrated sanctum. Free the guardsmen and bring them to the control room. Reporting for duty, Inquisitor. Така, тук ще мръзнем камерката е така, за да може като излизат някакви щуротевини да си говорят отгоре, да не пречат. Защо ме е толкова шумно в момента всичко на мен, бе? Намалих малко звука, някакси странно ми струва, така чекайте, че аз свикнах с тек адепта да си призовавам гадовете. New log entry. I'm entering the sanctum of the deck. It clearly used to be an imperial chapel, but the statues there are not familiar. When did this sacred fortress drift away from the light of the God Emperor? Качайте се, тройката беше. И 4 ни уредието. Да си имаме някаква представа какво правим. Как сме с итамите тук? Итамите между другото на хат мисии се намират къде по-лесно. И още нещо, което забелязах, броните върват на нормална синя, зелена и така нататък. Нема пешо, нема гош. Това ще го сложим после тук. Пет quality, кой ти ги дава? Искаме и броня някаква по-сериозна, ние много работа искаме по цяло. Те всички ги махаме. После трябва да разберем как се продават някои от тези неща, защото в даден момент ще останем без място. Имаме синичка и зеленичка, така лето виждате, сините са по-зле от зелените. Както и да е. Продължаваме напред. Уредието ни изчезна поради някаква причина. Няма да се отмъква. Early estimate of the age of the Indicators and heritage sometime between 35 and 6 millennium, especially considered добре. Personal
The technologist was briefed by the first... Добре. Мале, ние ги наказваме с тоя. Аз с други ми герои разчитам наистина много на съманите, дето имам. Гадове много нещо. Ачивна масакър бонус. Ачивнахме масакър бонус. Така. Имаме го това нещо. 7 quality разлика. Стън гранатите. Това е подобно на нашето. Това не ни трябва въобще. Трябва ни 5 левел за това долу, ще го сменим първо с другото. Искаме първо да разгледаме всичко, защото искаме да дигаме и левел все пак. Добре, изглежда, че с това нямам като другият. С другия младеж имам телепорт. И особено за спестяване на време върши зверска работа, но пък от друга страна други ни младеж е малко по-сквиши. Разчита прекалено много на съманите, на конструктите, извинявам се. Но пък ме радва. We don't have much time, Inquisitor. Hurry up and take as many guardsmen with you as you can. Нямаш проблемът. By the Emperor, we are saved. How can we serve you, Inquisitor? Тръгвайте с мен, момчета. Взехме нещо интересно, добре. Critical hit, ако ги смениме. Заради демидж най-вероятно, добре. Добре. Същата броня, това не мога да носиме. 11 quality. Това се го слагаме тук долу да чака своя момент. О, имаме много броня с 3 quality ли? Ние изглеждаме сериозно в момента. Изглеждаме сериозно, изглеждаме като патчица. Добре, всичките ли тръгнаха с мене? 6 парчета. Оръдието смея да твърдя, че върши много сериозна работа. Мините също много сериозна работа върши. Гледам, че сме си върнали скок. Добре, имаме секретар му. Тя ще бъде същото като при нас. Movement speed. Добре. Добре, за момента няма да закачаме. Това го сменяваме веднага, ама веднага. И чакаме левел 5 за тези двете.
The abhumans are banging their war drums, calling up the filth of chaos from the caverns of the ship. If you want to know what a real battle looks like, I suggest you join me as soon as you can. Ами идваме, бе, идваме. Ние имаме вече колко са? 3, 6, 8 парчета имаме тук с нас си водиме. Идваме с каквато скорост мога да идвам. Не, че аз не бях там вече, аз бях там. Сега си имаме изскока, мога да се придвижим и малко по-бързо, по-тактични сме, ако мога така да се израза. Тук ще ни свърши работа оръдието много. Даже, моля си да сложа брони с оръдие. Мога да сложа брони с оръдие. Защото наистина то взима и от демиджа, взима и от всичко. Inquisitor, our Argos are starting to pick up huge waves of hostiles approaching your position. Can you hold them off on your own? Never. Captain, a long time ago I made an oath to protect the Imperium, with no regard for my own life. Do you want to question my dedication? So what is your plan? My faith in the Emperor will protect me from the faithless. I was also planning to blast through the unclean with the devastating force of my weaponry. I'll have the transport ship ready, just in case. Добре, къде сте? Добре, приключихме с мисията, което означава, че може да качим тези другите двете. Това винаги е добре. Левел 5, какво имаме? Плазма гън, Utility Harness, Both abilities granate mass banners and to charges, добре. The expedition, the clues of into the following conclusion recently. A sizable Imperial expedition landed on the fortress monastery led by certain Lord Inquisitor Closter. The purpose and the current whereabouts of these explorers are still unknown. I thought, judging by the large number of casualties they have suffered, I assume that the expedition must have had considerable numbers. Lord Inquisitor Closter had Inquisitors and interrogators in his routine. Also some Space Marines from the Storm Watcher chapter. I find it troubling that the Kalgiri Conclave neglected to reveal the existence of this expedition. Добре, значи имаме още една експедиция, моля си сменим вече тези работи. Цак. И всичко е точно. Сега обаче сменяваме това с това, за да може това да ни го показват, като искаме да избираме. Тези работи ги махаме. 316, 210 и даже не ми трябваш. 162 и ти не ми трябваш. Добре. Пасивните. Health Defense Melee Combat. 7 damage to the enemy. Добре, support не ми трябва health. 150 maximum suppression, 150 maximum HP, 150 maximum HP. Айде малко HP ще си дигнем. Да не се правим на някакви. Mindless Incarnated. Забавното е, че с другия герой имах 3 мисии, мисля. Преди да ме премести тук. И сега от кораба тръгвам на някъде си. Докато тук вече 5-та мисия, още не сме видяли нито картата, звездната, нито нищо. Какво става, младежко? Welcome to the Martyr, Inquisitor. Not exactly the army I imagined, but reinforcements at last. So, you do realize now that I don't belong to your expedition? I do, and I regret the confusion. We were not expecting any guests on this Emperor-forsaken wreck. And first I thought that you must belong to Klosterheim's retinue. That fool brought a whole army of busybodies and interrogators with him. You must tell me everything about this man, his expedition, and the Martyr. But first, I'll disable the teleport jammer. The cogitator that overrides the jammer is 2 hallways away, and the whole control deck is swarming with feral tribes. Why do you think I'm stuck in this hole? They're keeping us pinned down in here. Time to turn the tide together, Sergeant. Inquisitor, we have a problem. Now is not a good time.
Let's take a look at this cogitator. These records are disturbing. This martyr has a mind of its own. Това вече го разбрах, аз без искам. Take it like a man does. Добре. Well then, that was a pleasant warm-up, wasn't it? But Inquisitor, I'm sure they will drag their filthy god here to help them out. Their what? We interrogated some of these tribesmen. They are all descendants of the original crew. Anyway, during centuries of drifting through the void, one of their generations forgot about our holy emperor and found new things to worship. Things. And what would this god be? Madness incarnated, they call it. It could be anything, if you ask me, but nothing good. Ready to fight! Inquisitor, listen to me. The monastery is... I'm in the middle of something. Later! Now you obey, scum! Те идват и от тази страна, бе. Че от тук не дойдох аз. Добре. Голема гадина. Ето това се радвам на турата, защото сега в момента се занимавам с турата. Oh, the thundering blast of weapons. I wish my brothers were here to hear this canticle of death. Talking about brothers, which chapter do you belong to? I'm not familiar with this iconography. I am Sergeant Caius Thorm of the Stormwatcher Space Marines. Explain. I don't know that chapter. I would be truly disappointed if you did. Our existence is secret, our numbers are few, and our burden is terrible. We are the Watchers in the shadows, but rest assured, we are the sanctioned blades of the Calgary Conclave. Doing what, exactly? Dying gloriously during classified inquisitorial missions. Could we talk about this later? Съгласен съм. Ready to fight! Inquisitor, the monastery shows signs of... Not now! Добре. Почва да идват от всички посоки вече. Красиви, бе. Мародер. Добре. Пистолетчето ще им го взема сега, какво стане. Reborn character. Enemies in the way. Остават още, къде сте, бе? Вие сте под прикритието. Дай пюрите силата да веднага. Добре, кръвта ми се дърва също тако.
You are truly doing the Emperor's work, Inquisitor. Keep it up. We've crushed their main forces. Let's move out and disable that jammer. Before their god arrives? Trust me, it is already close. I wonder what it looks like. After we have disabled the jammer, we must find Lord Klosterheim. Oh, yes, that two-faced hypocrite. I have already lost a battle brother because of him, and then he left me down here to die. But now, move! Ready to fight! И добре сме си нацвакали нещата, бе. Имаме и много щитче, само такива и щуротеви трябва да намеря още. Майнфилда ще си го пазя с мене. Айде, тук ще го сложим. Текен си, оставям си го. Така ще намалиме картата. Почна си пазя енергията за оръдието. Май няма за... Това ли е поклоняващото устройство? Oh, traitorous scum! Mockery to your honor! Perish, you filth! Гаднаха ни капитанчето, бе. Inquisitor, what's happening down there? Are you all right? I'm great. I've just killed a hell brute, a twisted mockery of a space marine. Praise the Emperor. I also have an Imperial space marine with grievous wounds, and I want to bring him aboard our ship. Inquisitor, listen to me. The monastery has turned on the warp drives and is ready to leave the star system. Disable the jammer now. А то някаква наградка не ме ли ни даде между другото? I've disabled the teleport jammer. At least I hope so. Inquisitor, you must teleport back before the ship leaves. We don't know where it's headed, and worse, the Jella shields are probably compromised. Warp travel will kill you. Hurry up, you don't want to get stranded over there. Кой задейства между другото това пътуване? Inquisitor, are you all right? I'm fine, Captain. I'm back on your ship, leaving the teleportarium as we speak. I need medical assistance down here for the Space Marine. What is happening to the Martyr? It's preparing to enter the warp. I thought it was a derelict. It is a derelict, Captain. It seems to attract the attention of both our allies and enemies. The Martyr is a mystery, but it is very much alive. And your mystery ship is gone. What happens now? I will notify the Caligari Conclave. Then we will wait and see. Интересно решение. Но много. Всичките те сцени, които са в космоса, са направени по абсолютно брутален начин. Хем красиво, хем приятно, хем весело. Inquisitor, my astropath has sent your audio log to the Caligari Conclave, as you requested. Let me guess. Another local warp surge manifestation swallowed the message whole. No, actually. We have received an official follow-up on your report. That must be a mistake. It's the Imperial bureaucracy. I wasn't expecting to hear from them for a few standard years. I have no idea what we found out there, but it must be really important. See for yourself. Inquisitor, we are raising your clearance level. You are henceforth authorized to listen to confidential information without facing immediate excommunication. Your discovery has greatly intrigued the Conclave. You have found a ghost of the past, Inquisitor. The Martyr had strong ties to the Inquisition
and as such, it is very important to us. We all thought that the fortress monastery had been destroyed, with the exception of Lord Inquisitor Klosterheim. He dedicated his life to finding the Martyr, only to disappear without a trace. And now, we have proof of both the existence of the Martyr and the whereabouts of Lord Klosterheim. We want answers. Continue this investigation. Evaluate the data. Gather new clues and find the Martyr. Hopefully with Lord Klosterheim on board so he can explain his disappearance. We must remind you that this investigation requires absolute secrecy, and it will be your task, and your task alone. Our task is to find a ghost ship in the vast expanses of the Imperium. How hard could it be? The Space Marine I rescued was part of the expedition that found the Martyr somehow. If I can interrogate him, I'm sure he can help us. That man is in stasis at the moment. He was torn into pieces. Correct me if I'm wrong, but a warrior of the Adeptus Astartes is not a simple mortal we can treat. Indeed. We need a tech priest with unique skills and knowledge of the genetic material of the Adeptus Astartes. We need a Magos Biologus specialist, which could be difficult. I come from a long line of rogue traders, Inquisitor. I know the secrets of this sector, and I can tell you where to find the tech priest you need. The Merciful Agony is a hospital fortress in the Chernobog system. It's also a secret research station of the Adeptus Mechanicus. You'll find a Magos Biologus there. Лесно беше. Command Bridge, welcome on board. On your ship on the base of operations, you can prepare for missions and manage resources. Click on the highlighted panel on NPCs to access the available management secrets. For the moment, you have access to the shop. Bravo, bе! Atragana Van Water to storage and most importantly the stamps. The stamps, like. You can now invite other players to join your party by clicking on the social icon on the bottom of the screen. Click on the hollow table in the center when you're ready to step among the stars and continue your journey. Добре, значи най-накрая Glory Reward, Level 6, Heavy Flamer. Така. Дайте да го видим за този магазин. Right click to sell. Добре, имаме си гиренце. 4500 ли бе, батко? Аз колко имам? Аз имам 36 хилядарки. Това е 40 демидж, това е 25 демидж. Минус 18 quality. Мой обаче е лилев. Melee two-handed heavy. Обаче това е за две ръце, да. Това е 13 quality отгоре на нашото. Опа, ето още тук имаме. Щита го взимаме. Това ще го вземе. Frag grenade, stun grenade. Awards one skill, 30 point. Добре, за момента не ми трябва. Морчани не искаме. 10 quality. Това е на 6. Digital weapons, rare belt equipment. Digital weapons. Ще го правим това. Добре. Мале, този магазин като го отключа, аз с Соня тек прия се, като взема нещо за две ръце, аз съм железен. 4 способности вместо 2. Но тук имаме 2 нещата. Така. Glory.
Цак. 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 И цак. И те сега вече мога ги продадеме. Започваме да приличаме на батчица. Добре, 6 мисии ни отнес този герой. Arch Enemies of the Blood God. Hall of Heroes, Seasons. Добре, доста хора го играят. You have called for me, Inquisitor. From now on, I will need you on the bridge, Astropath. Connect to your fellow Astropaths in the choir of the Caligari Conclave and pass me the messages which deal with priority assignments. As you wish, Inquisitor. Who are you, Thorn? You and your mysterious storm watchers. We will make you whole again. I have questions for you. Как му казва, make you whole again? С контактът добре, това е за съобщението, което получихме. Нямаме нищо от към евентите, от към туториалите имаме някакви щуротевини. Сторич. Аз може да слагам итеми тук. То ще изглежда толкова недоволен от това факт. Добре. Journal. Inquisitor, we are raising your clearance level. Дигнаха ми между другото нивото, за да не трябва да ми изфърват. Добре, ще ми седи това, като не мога да правя нищо тук. Ultimate Glory Reward. И като не мога да взема, какво правим? Шест quality по-добре от моето. Това е по-хубаво от зеленото. А зеленото по-хубаво от синото. Не! Ти да видиш. Така, пистолет имаме. Минус 13 quality. Обаче па него ще си го дигна вече. Особено ако сториджа ми е вързан между героите, може да се наложи да ползваме пистолет в някакъв такъв красив момент. Аз няма да лошо почна да си прибирам някакви работи, така че не да знаеш кое за кой герой ще притрябва. Добре, айде да направим още една мисия. Това съобщение, тук нямаме нови съобщения. И посети си това, добре. Още ли бе? Седми лево ли бе? Браво. Седми лево, който го. Аз ще направим още една мисия. Аз съм много доволен от това, че накрая намерих магазин. Добре, къде сме сега? Що имаме 10 места, на които мога да ходим. Не ми дайте такъв избор, ще се затрия. This is Meta Surgeon Agrippa 723 Theta speaking. How can I assist you, Inquisitor? Your request cannot be granted. I suggest that you seek medical assistance elsewhere. Те се ни отбият номера, се не знаем. I'm on special assignment for the Calgary country if I must insist generator. Don't make me a spice. Allow me to clarify. The Magos Biologus with the required skill set is unavailable. Current status. Assigned to priority level research for atonement and gathering of sacred data. Our brethren have been studying an epidemic on the St. Abelard relay station. We lost contact with the station recently. Добре, отиваме го меря. Къде си? Надявам се тук вече да мога да си вдигам трудността на мисиите. Mission Briefings, добре, ето имаме Mission Briefings.
Ще го направим на хард. Още не смея да дигам на екстрим. Може би като вземем още един-два итема. Но като си напред, че половината ни итемчета също годен нови, би трябвало да може да се справим без никакви проблеми тук с тези пушкиняци. Inquisitor, the epidemic that spread through the relay station was just the prelude to a full-scale chaos infestation. The Void Station is in total lockdown until the decontamination teams and the Imperial Guard troops arrive, and that could take time. Quarantine doesn't concern me, Captain. Think of me as decontamination crew and support team in one. Do you really believe that the Magos biologist you seek is there, alive? There are still people on the station. Metrodora Thelema is a sacred priest of the Omnissiah. I believe she can take care of herself. Добре. Си пусни и тази карта за всеки случай, защото иначе пропускаме някакви работи. А това не дига критикал шанс. Още ли си живеш? Добре. Карта ще пускаме като искаме да разберем на къде ще ходим. Че нямаме кой знае колко килстрик бонус 30 право, голям си. Те хора. Те ми минаха през кръвта, като не знам какво. Аз имам 0 инжекции, това ли да разбира? Те колички някак да си ги събера, например, си ги носа. Добре. Си ги разгуба, си ги отнеса после с мене. Inquisitor, if you don't mind me asking, why are you so sure this Caius Thorn could help your investigation? Even if their relationship was as strained as it seems, it must have been very close to the Lord Inquisitor, who would have knowledge of important details. Добре, съгласихме се. Но между другото, наистина, какъвто и да е, откъдето и да е, това е Space Marine. Не е Пешо, не е Гош. Имаме меч и имплант. Аз още съм доволен, че намерих как се продават тези работи. Какъв меч и какъв имплант? Минус 11 quality, минус 3 quality. 2 quality на нашия да заповяда. Макар че да почна да гледам и какво дават, не само да им гледам quality. Ще минем първо отдолу. За първи път, между другото, не ми показва на картата на къде съм тръгнал. Стреляхме ли го това? Нека да се. Айде.
Айде само да се стреля. Те ще ги продавам. Добре, тук имаме муниции. Това ни дига критика, така ли да разбираме? 30 критикал хит, това е много полезно. Откъде да това? Те ги разкъсахме като кученца. Това с този критикал е много полезно, честно казвам. Inquisitor, I have completed the task you gave me. There is no trace of the Martyr anywhere in the logbooks of my ship. This ship is ancient and has traveled everywhere in the sector, and still, nothing. I suspected that much. It was worth a try. I wish I had the treasured logbook of my rogue trader clan. It has been in the possession of my family since my ancestor received the warrant of trade. What happened to that logbook? It has disappeared when the Inquisitorial Purge destroyed the clan headquarters. It is indeed quite unfortunate, Captain. Ги наказаха всичките много. Лилава броня ли е? Ой, механизъм на веднага. Имаме лилава броня, 18 quality и ракети. И изглеждаме като батчица с тази броня, разбирате ли? Добре. Това е за левел 5, имаме едно quality отгоре на това, което имаме за момента. Това ще го сложиме. Добре, плюс 2 quality, плюс 2 quality. Аз... Те хора цвета вече го нямат за нищо. Това много готино. Те ракетите са много приятни, между другото. За такива тълпи. Inquisitor, our Arga readings have suddenly spiked to alarming levels. You've reached the center of the chaos infestation. Stay alert. Аз сега искам да се върна, щом на самия път и да разгледам от другата страна какво се случва. Аз скоро се зарежда. Добре, това значи зависи от фокуса, който го ползваме. Но ето ги ракети си на гърба. Зелената броня ще се оставим за момента, за всеки случай, ако трябва да сменяваме по-натам. Сега тук имаме нещо горе, което не го бях пипал аз. Някакъв тип съндък, дето... не, това е улика някакъв. Classified report. Last defensive perimeter collapse, loss of the base is imminent. Lost commander Berlin has fallen. I took command of the remaining forces in the Liberium as a ranking officer. The astropath quarters confirmed as lost. I order Bravo squad to retreat with the survivors, but the chances considering the hostility activities in the void deck are minimal. As of the moment, Tempest garrison Saint Abelard has ceased to function as a fighting entity. I shall follow the standard Exitus protocol the Emperor protects. The general mentioned the defending source of the initial chaos and investing scrap. According to the Royal Commission of Berlin, the primary objective of the attack was very specific to capture the Saint Abelian Astropath core
Емблок дъка. Добре, значи те са искали да заловят тази девойка, където ние сме тръгнали да я взимаме. Добре. Soulbound war creature protects the chase. Most remarkable. Реликва ли? Добре, съгласих се. Съгласих се с реликвите. Purity Seal, имаме едно quality над нашия Purity Seal. Това ли беше? Аз се радвам, че сме взели 5 неща. А Digital Weapon се кува? Да. С critical рейтинга. Добре, имаме предполагам... Колко фокус това? 50 през ние на 114, сега че му използваме 2 ракети. Или по-скоро 2 пъти да си използваме ракетите. Имаше 6 от тези, що миналия път не можах да си боца инжекция, никой не знае. Някакъв обелиск. Поне така изглежда на картата. Добре, получихме някакъв бонус. От Tech Shrine. Някакъв си на нърга. You're in the archives, Inquisitor. Try to find a cogitator that can grant you access to the data vaults. Чай видя какво си Power Sword. Едно quality. Item level 1, item level 8. Повече damage. Suppression, shield range, chance to quickback. Аз обаче ще си го сложа, защото най-малко повече damage е 82 base. Stun Mine, Digital Weapon, Stun Mine за момента ще ми хареса повече. Особено като си има предвид, че имаме някакви шансове да пускаме някакви работи с него. По-скоро Thunderbolt, така шигун. Сигнам. Добре, Сигнам, шигун, дайца. Така. Друго няма по тази карта. This is the central cogitator of the station. If this Magos Biologus tried to send a report to her superiors, it must be logged here. Чудесно решение. Кагар е сектор... Decrypted message. This is Met Ora Tem. Recording my message for astropathic translation. Marok is finished here. I have lost 14 teammates to this fascinating malady which supplied me with valuable subjects that made the identification of the pathogen possible. The infection is undeniably Empyrean in origin, and my research indicated it must have been transferred to the най-вероятно Martyr via one of the incoming cargo vessels. I have narrowed down the possible sources to 3 worlds in the subsector. I will visit all 3 to locate the source of the epidemic. Praise the Omniscient. I missed the Magos Biologus on the station. I logged the 3 potential destinations where I could find her. I hope she's worth all this trouble. Левел 8. Аз с други рейдинг много сериозен левел на едната мисия, защото имаше абсолютно правоъгълна карта. Абсолютно правоъгълна карта. Аз имах веднага идеята къде се отива, в средата на самата карта, за да правиш какво ще правиш. Аз обаче обиколих всичко навсякъде и взех, че дигнах сума левели. Large bore kill fight enemies with heavy weapons plus warfare. Добре. Плюс върчо.
Продължаваме с менето за момента. При тебе нещо ново? Освен моят щит, който ти продадох. Добре. Минус 15 quality. Да. И това да не исках продадаха майца, какво се прави. Така. 6, минус 7, минус 19, минус 19 ли бебаца? Тази страница няма нищо, което нас интересува. Отпечатите няма нищо, което нас не интересува. Frag grenades. 177 max HP, max energy shield, generation shields. Chance to release, max HP guarantee for material suppression damage, chance to release от Thunder по 2.8, 350 от 2.8. Max Focus, Experience Gain, добре, това го взимаме. Double the chance of finding relic items in the next Tarot mission. Мали, ти скъпо ли си? Contains fixed amount of items, a mixture of shards, plasma codes, tarot cards, consumables, intels or relic items. Маля те, тук предполагам, че са някакви сериозни итъмчета вътре. Аз си сменявам това и това. Това си го вдигаме, тези двете ги продаваме. И това ще бъде всичко от мен, между другото, за момента. Ако имате желание, може да продължим да играта, да знам, за поредица, чак не съм сигурен дали може. Чайте, мога да видите какво има тук отдолу. За поредица, чак не съм сигурен дали може да направим, не знам колко е дълга играта. Ако си имате някаква идея колко е дълга, да си играе нещо от сорта на 40, 50, 60 часа, може да направим така няколко клипа по 50 минути и да изядем от всека. Вече това зависи изцяло от вас. Това беше всичко от мен за момента. Чао! Както казвам винаги, клипът ви хареса, ако не ви е хареса, и ще се видим скоро.